Импортиране чрез DOI. Например, забелязали сте, че този документ липсва във вашия профил. Отиваме на страницата на издателя и намираме DOI на документа. От профила си в Omega можете да го достъпите и от тук. Кликваме на Import Publications. И тук в полето за DOI копираме DOI-ът на записа. Ако има проблем с идентифицирането на някой от авторите, системата предлага две или няколко решения. В случая избираме правилния автор. Тук може да видим импортирания запис. От този бутон можем да го прегледаме. Отново, в случай, че забележим някаква грешка в метаданните или искаме да оставим бележка на редактора, например, тук страниците са сгрешени, написани, показват се само началните страници. Подаваме сигнал от тук, описвайки какво е сгрешено. Готово.